И здравейте, крипери! Аз съм The Golden Creeper и някакъв рандом урод така. Някаква ръчка намерих тук. Why? Ха? Какво ще я радва? Shit! И здравейте, крипери! Аз съм The Golden Creeper. Сме тук с още едно Minecraft видео. Демек, още един мод шоукейс. И не вярвах, че това ще го направя, но още в началото, както видяхте, показвам Slender мод. Не вярвах, че ще направя нов мод или шоукейс, нали, поради факта, че просто мод шоукейс, видите, аз просто не ги харесвам, нали, против съм тях. Но да. И да направя влизане в мода, за да видя Slender, нали, за ще ви покажа, направо ще вземем от по-малки част. Е, това в принцип ще го намерите. И света. Ето тази постройка. Така. И нали, когато я потаковате, когато я видите, то ще ви писна лайк, когато се доближите до него. И ако не намерите на тази постройка или не знам как става, но сега май така, Slenderman не може да дойде. Да. И например сега, ако го унищожа това, като гледате, нали, той пуща някакви глупости. Why? This is only the beginning. Нали? Правя се го нормално, защото не написва не трябва. И сега както виждате, не сега това как ще направим. С черна вълна. Не искам да ви покажа много неща. И е къде? Това е едно. Направим го съвсем обратно. Това е едно. И чухте? Нали? Сега дай да спомним самия Slender. При Slender-а просто много гадни работи сега, нали, знаете, от самата игра, защото наскоро играем на нея. И лейте го. Това ми крашна играта, нали? Да, вижте, ако се доближите до него, и се държи срещу музика. И гледайте, гледате ли го в очите? Ще аз продължа, нали? Дави на ос и blindness. И се телепортира, както виждате, опасен, то са много тъп. Но това и на всичкото отгоре е много труден за убиване. Но, нали, както виждате, сега ще го щупа това. Нали, ще го просто написва да се махне то с ги и так. Музиката продължава. Кой е на музиката? Yeah, man, go fuck yourself. И, къде пак ще го направим? Нали? Без това, както гледате, пускам го на рома. Сега да видим какво ще стане. Да видим дали моята теория е вярна. Или пак нещо ще му повърли кара. Като виждате, музиката се чува, нали, така от това пръщението. Кое е твари до някъде? Тая ще има музика. Не, това от съндовете. Много съжда. Ве, още продължава. Не, права ти че трябва. Да го намерим това, да го намерим това, да го намерим това. Това си хубавата музика просто. Явно ще дразни, докато не умрете ли там кога. Но както ден, нали, вие го видяхте с пълен изород. И сега влезаме в мода. Значи, ако убиете Slender, ще падем Child Soul. Което можете да издете. Ни, нали, да крафнете там армор. Видяхте как спамаха тези скуидове. Сега какво става като го издете, дай само да го копираме, нали? Само тук, гледаме мод е 0. Нали, опа, трябва да се забързваме, да видим, дали може още да се издеш отпреди. Мисля, че можеш да се изде, обаче не съм сигурен, но как трябва. Нали, трябва малко да се забързваме, темпото, режимът на живота стане по-екстремен. Като го убийте след да горе долу, само това, според мен това е някакво много шибано, защото ви убие там някакъв пълен изрод. Пълен изрод. И ви да, само това. Което според мен наистина е много нечестно. Но явно скоро няма да го отакваме. О, мага, знака ще ме гаме модено. Ще вземем просто един ротен флеш, то ще ме свради хънгъра. Ще се бях сетел. Гаме мод 0. Сега просто ми е много
Сега ще искам да кажа, майка стана така по-страшна според мен. Да, фали го. И ротен флеш не мога да изям. Коста да игра е. Какво ти става игра? Не знам. Това е моя земля, не мога. Дай просто. Е, къде? Ням. А, фак. Виж да ми дай някакви луди ефекти, но за жалост ми дай poison. Но ми дай speed и strength. Мислиш, че ми дай нос. Има става точно едно сърце. Не честна работа. Но така да е. Нали са моите да си крафтите? Slender. На Slender костюмът. Бах ти изрутския костюм. Маската ще ви предпази от това по-рано, което стана. Нали ако го погледнете в очите, ще ви стане черен екран. И маската ви предпазва от това. Нали не може да ви слушате, като носи маската. И буквално, нали това е крафтинг респита, това е на пантовните тънтки глупости. Има и Slender меч. С Slender меча, това е слабото място на Slendera. С диамантния меч, горе-долу, по-трудно така се убия Slendera, отколкото с... Нали, Slender меча. Сега... да, я сложим това. Разбира се, ще губим на геймод. Просто не ми се бави толкова много. Достатъчно време загубихме. И достатъчно нам плащал си изрут. Да, пак трябва да прави това. Та музика хищ не е страшна. Просто... да. И от тъмнези играта. Както знаете, са... Не от Амнезия, бе, какво си говоря направо... От Slender играта, която направих наскоро, знаете, че това е някакъв... той има... Това не се казва Slender... Това се казва Slenderman мод. А по играта има съвсем друг мод, дето... Да, знаем. Трябваше го чупа. Да, знаем. Окей. Нека да изобра. Въй намерима. Не. От... Той е просто някакъв супер гаден мазохист. А, да. Гледайте. Трябва да може да чупи, ако го... Ева. Гледайте. Въй, това беше супер мощното. И го убихме и дали едно. Едно такова. Аз се смазах тук, е. И дай само на такова мисля, че хищ не е честно, защото биеш там някакъв, биеш някакъв, дето е по-високо, те е някакъв... Някакъв направо, ти моите са... Да ни камко. И меча е това, според мен е това. Червеното е много грозно. Защо се го сложи там, никой не знае. Но, да, ме аз мисля, че това беше за сега. Това мисля, че покриваше всичко. Ако не съм покрил всичко, кажете. Нали, да го покрием. И според мен горе до мод ревюто стана много скучно, но това мод ревю като мод ревю, нали? Но да, това беше общо взето за сега. Аз бях да Golden Creeper. Вие бяхте криперите, които ме гледате. Харесайте, абонирайте се, нали? Ехе, те екстри, те всичките ги можем, те екстри. Но съжалявам между другото за лайвстрима, който нямаше. Нали, самия съм разочарован също, както вас. Просто защото не ми трябва някакви там изрутски програми само да започна един шиба на лайвстрим. Не мога да направя така от самия, нали, сайт да започна. Иначе имах план да започна Twitch TV. А по Google очевидно трябва да си някакъв партнер, нали, за да може да лайвстримваш. Просто викам, не си да служи. Как са го направили вече, да знам, някакво супер тъпото. Но да, клипари. Това беше за сега. Аз бях да го един клипър. Това беше Бътър. Това беше Slender мод. И приятен ден, вечер, да, без знам, бета. Чао!